Тайна доставка на тежко въоръжение била натоварена на украински АХ-124, който излетял предишната нощ от Софийското летище за Украина, съобщава сайтът Big Five. Оръжията били РПГ и ракетни установки ГРАД. По информация на сайта, те били събирани от поделени от цялата страна. Шофьорите на частна фирма получили оказание да чакат до 2 часа през нощта, за да не привличат внимание. Шестира с оръжия се прехвърлили на украинския самолет между 3 и 4 4 часа сутринта, след което самолетът веднага излетял. Самолетът е на украинска държавна компания, предназначен за тежки товари. Той е направил до сега поне още 6 полета, твърди сайтът Big Five. Според медията това е ставало без прието решение на Министерски съвет или парламента.